Počkej, že nezá. Co to jsou? To jsou ty čtuchrá taška. To prosím, mě to baňuje. Bude v lesku. A jsem to pak více. Ни один ранее не культуру, ни куда не влезет. Да-да. Чуть прикрылся, мало до плащения. И как? Земцы что? Ты видишь правильно? Я чух, мам. Na kuna se pamatuje. A tu i po mnie są wyzwane. Ah, je to leguata. Si, deixa leguata. Dá um pouquinho. Ахмед, сам пару дозгляд. Ну, бац. Да, подай, это, знаешь, не писать, да, да, у вас
bagulho. Кристиане, има трева тук. Някой пушил трева. А, да. Къде е? Я земи. А, да. Какво е трева? Трева. Ай, да надо цигар. Трева, бе. Ако може да изи. Абе. Аз стои купадна с него. Живот. Добре, къде ще трябва да си купадам това? Какво? Това е трева. Това е трева. Не трябва да си купадам това ключа. Това е трева. Това е трева. Да. Това е само с пенитовка. Не. Намазах и още едно безплатно. Някой си е бил мандарина тук. За аромат. Скоро ни взяваме. Не, опред мен не скоро. Да, да, да. Скоро не било. Не е скоро добър. Да, да. Виж още съпнение вече. Опа, че си на кафе. Ти са махнали вената. Саре, не ядаме. Али към труд.